Македонският герб е краден от Созопол, сензационното твърдение на професор Божидар Димитров. Той дори е категоричен, че държавата ни може да съди Скопие. Как един античен амулет може да доведе до междусъседска война? Цеца Алексова работи по темата. Добър вечер от Созопол. С нощи тук на археологическите разкопки съвсем случайно археолозите при почистване попадат на антична находка. Амулет подобен на този. Във формата на бича глава с 8 лъчева звезда на челото. Каква е връзката между древния амулет и съвременна Македония? Да видим. Това е оловният букрани, който разбуни духовете сред историците. По изчисленията им той е от края на 5 век преди Христа. Това са амулети, които са се използвали в античния град-държава Аполония, днешния Созопол. Той се е пришивал като апликация към дреха и е пазил човека от зли сили. Подобни амулети във формата на глава на бик археолозите откриват по цялото Черноморие. Най-много се срещат в Аполония, също в Одесос, Варна, в Истрия, по северното Черноморие. До снощи върху челото на бика обикновено родните археолози откривали горгона. Върху последната находка обаче е изрисувана така наречената звезда от Вергина – 8 лъчева звезда. Тя е известна като герб и знаме на днешната Република Македония, тъй като за пръв път била открита в гроба на Филип II, македонски. Македонският герб има прилика с него, не прилика ми, направо пълна идентичност. И аз мисля, че е твърде възможно Филип II македонски при посещението си в Аполония към 350 година ги е видял, харесали му се и е откраднал като символ. Тогава не е имало закон за авторско право. Откритият снощи в Созопол амулет обаче се оказва с 100 години по-стар. И за това, според професор Димитров, община Созопол може да търси обезщетение по закона за авторското право. Че не виждам защо и Македония като държава да си плати не на България, на Созополската община, която се явява наследник на древния град. Хората в Созопол подкрепят идеята. Мисля, че България и Созопол имаме право да си потърсим нашата истина. Тази звезда за сетен път доказва в крайна сметка корените, които те не искат да признаят. От общината за сега се въздържат от коментар. Но Божидар Димитров е категоричен, че ако созополският кмет не го направи, историческият музей може да заведе дело срещу Македония, че е използвала наш паметник за свой държавен символ. След реставрация, новооткрития амулет ще бъде изложен в Националния исторически музей. Цеца Алексова от Созопол. Благодарим за това.